днес това е моята приятелка Злати. Аз в камерата е Кати. Сега ще снимаме в изостанала сграда. Така, може ли камерата Разбира да покажем вътре състоянието? Ето така е състоянието, мили хора. И хора, първо ще покажем в първия етаж, после втория. Не беше зловещо от твоя страна. Тази изоставена стая е също много зловеща. Това е от мен. И сега ще ви разкажа историята. Историята е това, че една жена както си готви и излиза вънка, нали, да си измие ръцете. Тук е имало чешма, но вече няма. И техните семейни портрети и също тапетите им, който в оная стая видяхте, че има тапети. Ето така от нищото са разкъсвали, пък нямали деца и такива по-малка възраст деца. Ето така изглежда. Хора, това беше кухнята, но цяло от нищото просто почваше да пада. Вижте тук какво станало от нищото. Вижте тук пушешки гости, тук някакви козми има, някакви храни, не знам за какво, много е зловещо. Да, сега... И сега ще ви разказвам. Имаше една жена тук, дедето си готвя, но от горния етаж чувала някакви стъпки. Но мъже беше на работа. И жената чула стъпките и влезна горе. И никой нямаше. И сега отиваме в най-зловещите места и това е именно втория етаж. Хора, вижте колко е мръсно. Още с влизането видях нещо. Ще можем да покажем. Вижте, има таванско. Хора, вижте! Номера на 666. Това е най-зловещия номер. Може ли някой зад мен, някой отпред? Аз ще се снимам сама. Хора, тук наистина много зловещо, дори мен. Да. Хора! Има таванско. Елате хора тук да видите. Вижте тук тапетите също паднаха. Вижте тук. Вижте хора. Мале. Това да не бие терасата. Чакай, ще пада страшно висока. Тук ма върху ужа. Айде от другата стая, малко набързичко. Хора, тук е много зловещо. Да. Сега влезем. Сега хора. Много прозорци хора. Видите тук. Гледайте! Вижте какво е гледай! Какво е това? Виж, вземи снимката и слез долу. Мен ме е страх.